И здравейте хора, ние сме Gameplay Boys. И Ти си Gameplay Boys, така ли? Ние. Аз съм с 10 данни, защото без диска голезна погрешка вместо среда 20. И днес ще играем Blind PvP. Това е да удряме, да правим PvP като удряме само надолу, без да се виждаме къде сме. Да, това е луди. Отиди в единия край. Кетмания! Ако искаш, може да играем и на F1. Добре, рара. Не, без на F1. И... Окей, след 3. 3, 2, 1, да. Оу, хит демидж. О, какъв демидж ти гепа. Майка ти. Къде си, бе? Ау. Охо, аз ти взех доста демиджа. Пуснала плава. Ха, тъпа са. Пък. Гаме моде 1. Гаме моде 0. Айде пак. Ере. Ако Интекс беше тук, човек. И Сати Нил. 3, 2, 1. Къде си? О, виждам това. Пукам това, ще пукнаме. Имаш право да джемпиш. Айде, сте на място, е! Ау! На колко си? На много. Аз съм... О, да. Това са рекелвам, брат. Стига е, стига ти бяга. Къде си? Стига е. Оу, демидж. Ти взех, нали? Кой ще било? Зомби. Ти Най-впет ли цъкаш, чуе? Най-впет ти гледаш нагоре, бе. Отивам нагоре, ти гледаш нагоре. Абе, не мога да те... Ха! И аз! Фъкве. Пъка си! Не мога да тъкна! Къде съм, бе? Не, тига! Ай, не мога да се ориентирам. Е, тук някъде е. Тук. Оу! Не мога да тъкна! Get the fuck up, damage. Абе. Засилка! Оу, майлик. Оу, motherfucker. Motherfucker! Пъка си! Едно. Тъпо. Хедама пикекс. Къде са ми айтемовете? Ме си зафиксам ти айтеми. Спривете, пук. What the fuck правиш, бе? Играем до 5. Добре, това е гадно. Зиро. В края отивай. Отивай в ъгъла, бе. Ну, бе, 3. What the fuck of jump ми даде. Яма тук, бе, фък, не съм так хитна. О, хитна. Не мога да хитна, бате. Ето та. О, за малко да ме изкараш в терена. Ай, ти гледаш, бе, как всеки път... Как гледам, бе? Ай, ти всеки път идваш при мен, бе. Чакай се на F5, ако искаш. Ама ти на F5 ли играш, бе? Не. Чакай малко, топ тема. Окей. О, къв тюб. Как не мога да хитна, човек? Не мога да хитна. Минаваш пред мен и аз не мога да хитна. Ау, motherfucker. Ау, motherfucker. Фъкън съм! Фъкън си, да. Оу, fuck you. Fuck you, bitch. Не мога да хитна! Yes. Hit you in the
Save my life. I will save my life. А ти играш на FP да. Да, бе. Нали? Нали, да виждаме къде ходиш е така. Виждаш ти. Потава ни махата! Абе, ти как последваш бе, човек? Пак ти мангаш. Оу, демидж. Къде си, бе? Къде си, бе? Ето там. Абе, шибано F5. Ти си шибан F5. Ти си шибан F5. Майка ти, бе. Как видяхте, че си дигна главата? Добре, ай. И без това ще убиеш! Бах ти меч. What the fuck? Стига си спамил, бе. Спамлял. Какво? Бах ти импровизираното. Да помня едно. Садами е много по-добър от Садати. Запомни едно. Садо на Diamond Pickaxe е много по-добър от сада ми, въпреки че аз не съм. О, 2-1 да играем до 5. Няма да си вземеш айтемите. На мен не ми са така повече. Аз съм саднат. Аре, бе, садливо. И без това е трудно. Абе, фъкан си, бе. Само гледаш надолу и трепиш. Аре, 3, 2, 1. Нямам меч. Ама Като ти си навил на гейммод. Шибано, пъшкано, копела. What the fuck? Как нямам тази команда, бе? Oh, I'm sorry, мочо, бе. Аре, бе. Демидж! Абе, креатив майна. Стига, бе, майка ти креативка. Пъкан си. Аз съм саднат. Кой е човек? За какво играеш на креатив? Аз съм саднат. Такио! Стига, бе, тотко. Аз съм пъкано саднат. Стига, бе. Пъкано саднат. Да, и си останеш фъкано садно. Не! Ай, садвай си. Аз някой цяло. То ми става 10 минути май. Си наказан. Окей, хора, това ще е края на този епизод. Благодаря. Това беше Блин PvP. Diamond Pickaxe фъкано садна. Това беше нас за днеска. И до насраното скоро. Ево! Въпреки, че сме 2-1 и пак уинвам. Добре, казвай бай на хората. Това беше от нас и ДОСКОРО.